Здравейте! Аз съм Митко и днес ще играем на Майнкрафт. Това е втори епизод. Преди бях направил един епизод, ама той не се е качил нещо, не се е конвентирал както трябва и не е качен. Аз в него си направих айрон неща и айрон броня. И сега сме на лов за диаманти ще купим. Сега трябва да виждате повече. Брайтнеса ми е на макс. Сега ще ходя натам. Тук не е страшно. Айрон. Так. О, още една причина. И тук е паяк, предчувствам го. Чувам го от тази. Готове. Още не знам за какво ще ми трябва. Да, за Енвил. Ще го бера. И тук имаше още. Ето го. Едно е сигурно. Не, повече са. Поне 3 има. 4. Но там има продължение, аз не видях. Ой, много аз... Едно зомби тук що насреща. Тъпа вода. Добре, хора. Няма да спирам клипа за това. Иначе ще спра водата тук. Вала. Ще го ще... Добре, най-после. Тук няма вода. Много съм зле. Този клип ще е 15 минути. Ще имам работа. След 20. Само да няма вода тук. Какво? Да! Не, чакайте. Аз казах.
Ама аз дори не съм и завършил до край. Аз съм си тръгнал тук. Пак чувам паяк. Ето. Ело, скелета не ме умря тук. Сега почвам, чай сега да. Ей, сега почвам да копая. Да. И един мой приятел може след малко да се включи в разговор, в това. Ние ще си говориме по Вайбера. Аз мога да го направя. Аз ще видя... слушайте сега. Ще видя дали мога да направя сървъра мултиплеер. Ако не мога, ще започна друг. Ако мога, сега ще пусна клипа, за да видя. Добре, мога да го направя мултиплеер. Не знам кога ще се включи. Да ще купаем малко айрон. Ако ви харесва този клип, коментирайте. Харесвайте, коментирайте. Абонирайте се. Надявам се да ви е харесало. Отидете на профил страницата на Христо, моя приятел. Христо Богданов. Харесвайте, абонирайте се за него. Тъп паяк. Сега ако ме буташ хвавата, просто. Тъпи паяци. О, не! Нещо. Тъпак. Тъпак. Креща ме. Ако го видя, той е паяк. Малко фейлнах тук що. Добре, трябва да правя branch mining. Ау! Може ли сега? Да, но пак да. Предишния епизод малко фейлнах. И умрях и си изгубих нещата. И натам някъде към гората там. И сега ще ходим натам, само да си оставим нещата. Само айрон нещата не. Защото имам прекалено айрон, че мога да си ги направя пак, ако ги изгубя. Това тъпо, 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 тъпо. Тъпо. Тук не, тук да смени. Тук това. Тук пръчки тук. Дървото тук и дървото тук. Аре,
Още бях с камъни неща, когато такова. Когато фейлнах. Може би, ако намерим някаква пещера, ще... Това пещера... Ама съм я експлорвал. Как? Ще има торчове тук. Да, сетих се от тук. Ще тръгнем на там. Да. Кристея, зомбаци, Кристея. И зомбитата е гати нещо. Зомби, кромби, момби. Аз там тръгнах. Къщата. Добре. От тук. Аз загубих къщата. Нали така? Не може. Не може да съм изгубил, защото дойдох от там, да, точно. Нали тая пещера, тук дойдох, когато за първи път. Тая пещера не съм я експлорвал. Не дойдох ли от тук? Добре, когато се намеря къщата, ще пусна. Хора, намерих си къщата. Скоро ще стане време да спя. Може би ще взема всичките неща и ще отида на някъде друго да си правя, да си тако... Да намеря някакво село и да се живея. Много силно се чува, аз трябва да ям. Не ям. Добре. Хора, това ще е за днес. Довиждане, очаквайте и третия епизод.